И така, готови сме да посрещнем. Втората среща е в три рунда по 5 минути в формат ММА и категория до 77 кг. Да посрещнем Денис Хаджиев! В червения гъл да посрещнем Стойчо Гогов! Стойчо Гогов. И така, в синия гъл е шампиона по кикбокс с лично тегло от 77 кг. Още един път аплодисменти за представителя на Варна, Денис Хаджиев. В червения гъл е шампиона по аматьорски ММА с лично тегло 77 кг. Аплодисменти за Стойчо Гогов. Главен рефер на двубоя е Емил Казаков. Така, уважаеми зрители, чухте анонсирането на двамата. Денис Хаджиев, Варна срещу София, срещу столичанин на Стойчо Гогов. Предполагам, че моят гост коментатор е напълно наясно с възможностите на Хаджиев. Да, познавам Денис Хаджиев. Тренирали сме заедно доста. Много силен, много силно момче, много качествено. Ето, интересно, че не мина през аматьорско, директно се качи на професионално ниво. Има много хубава техника Ахилес. Много е прави. Сега да им дали ще остави. Здрав физически, да. Да, да. Сега ще видим дали малко ще... Малко по-нисък е от своя опонент Стойчо Гогов, за когото така не знаем почти нищо като информация. Ами шампион е по аматьорски ММА, по опитен е по принцип от Дени Хаджиев, но... Тук вече да кажем 3 по 5 рунда, 77 кг. Да, да, 3 по 5. Сега да видим дали ще се разпределят правилно силите. Това е много важно. Добре започва Стойка, Хаджиев много по-активен. Да, да, да. Само да не изгори патроните. Предварително. Рано. Сега обаче Гогов успя да го... Личи си Гогов, че е минал през аматьорския ММА. По-опитен е, не бърза. Добре, Хаджиев. По-висок е. Да, ръста. Ръста също е от значение. Пазващите на един крак тук на Хаджиев. Да. Сега са в халф позиция. От Хаджиев трябва да бръкне с лявата ръка. Ето бръкна с лявата. Трябва да се завъртим на другата страна. Точно така. Да, правилно. Мисля, че подобри позицията си от началото по измъкта. Да. От тук пътя само нагоре. Трябва да стане, да не дава да вкарва в втората кука. Грамотно играе Стойчо. Да, виждам. По-опитен е от Денис. Определен. Интересен момент.
Много, много често става в ММА. В тази ситуация се изпада много често. Трябва да би хвата тук Денис, ето, ако се завърти в него. Да. Усмивки по лицата на публиката, но както и ти казах, чувства се доста често, а пък и що ми е референ, нищо така не се намесва. Да, ето въгъл. Залепил се за него Стойчо Гълго и не го пуска. Опитва се Денис Хаджиев да контрира. От тук трябва да тръгне да се изправя. Измориха се. Поглежда с надежда към рефера да ги вдигне. Не, от тази позиция рефера няма да ги дигне. Средата сме на първия рунд, още 2 минути и половина, не е малко време. Да. Хубаво е ключове на краката прави Денис, но не му се отдава още позиция. А сега ще има възможност да отиде в фулгард и оттам ще атакува сюрглезана, да. Ето, сега ще атакува Хилеса, както ви казах. Това му е специалитета, само да видим дали ще може да го... Сега ще видим само дали ще може да го... Явно Стойчо Гогов трябва да е ясно, че това му е коронната хватка. Да, явно е подготвен и той. Той също не, трябва да събере, да стиска с коляната Хаджиев. Иначе му вземат ръците. Според теб, добре ли противодейства тук Стойчо? Не, трябва да стиска. Не, може да го тапне всеки момент, но не е направил правилно техниката. Има минута и 20 секунди още. Да. Трябва с колените да стисне. Ако стисне с колените, ще се получи. Старлаго. Оттам може да мине на Хил Хукама, дали ще се сети. Ключите на краката, между другото, хъбят много енергия. Хъбят много енергия. Много се стиска краката. Трудно стават. Много трудно стават. Макар че имаме състезатели, които много добре ги правят. Да, но случай, както каза, ти не е изпълни по най-добрия начин. Да. Коронната си техника и виждаме сега, че прогнозирах, че ще тръгне да я прави, но не му се удари. А ето, тук. Не е сложил резеца, където трябва. Да, виждаме, че Стойчо Гълго спокойно така. Удържа за сега. 20 секунди до края. Мисля, че ще го спаси гонга. От тук на вътрешен хилхук може Стойчо, ако се усети да го направи. Трънаха за краката, заминаха към ръцете, замина и времето. Да. Интересно. Жалко за Денис Хаджиев. Този рунд. Като идея е добре, но като изпълнение, както казваш, ще не е по най-добрия начин. Да. И край на този първи рунд. Така все пак мисля, че Хаджиев е този, който е по-активният. Ами... Или спорно. Не мога да кажа. Много ми е трудно да кажа тук, за колко ще отсъдят съдите. Много сили обаче хвърли. Да. Трябва да похвалим домакините за избора на девойки. С вкус от Перник. Да видим сега още веднъж. Ето тук. Денис тук в стойка е по-добър. Да, си мисли, че ще продължи, но хвана му кръка. Стойчо Гългов, явно са разучили да добре силните и слаби страни на съперниците си. Сега дали ще възстанови бързо, това е въпроса. Защото той хвърли повече сили определено в края на този първи рунд. Надявам се добре да е подготвен. Той се готвеше в София, защото там учи и отдавна не е такова Варна. Въпреки, че са добре еднакви с черни гащета, добре ги различават. Ето с по-шарения дизайн е Денис Хаджиев от Варна срещу столичане на Стойчо Гогов. Втори рунд, втора среща, 77 кг. Сега вече ще е по-трудно ключ на крака. Потни са, хлъзгат са краката, по-трудно става вече. Първият рунд, който беше. Мисля, че пак ще пробва Денис. Стойчо Гогов първи атакува. Виждам, че го налага Денис Хаджиев. Да.
Стойчо атакува предния крак за сингъл лег, но той го вкара в голяма беля. Да, ето виждаме, че инкасира доста удари. Тук вече, както каза и ти, позволени са в главата. Да, да, на професионалния правилник. Ударите в главата са позволени. Виждам, че не само в главата, и в трупа доста... Да, ей... Ето, завъртя са. Сега Денис е в фулгард. Темпото не е високо, но нормално. И двамата не са, нямат опит в професионалните срещи, виждате. Добре ли се защитава Гого, според тебе? Ами, не бих казал, че добре се защитава. Ето не тръгва, ето има ръка, не тръгва за самишън. Откопчала е карда, а пък не работи. Тоест и двамата не се възползват по най-добрия. Да, да, да. Просто изхъбиха си силите в първия рун. Дали пак същата грешка, че не се ги разпределят правилно. И още рано-рано хвърлят всичко и накрая. Още 3 минути до края на този втори рун, че има и трети. Всичко е опит. Просто си личи, че и на двамата има първа професионална среща. Да, да кажем дебют наистина. Точно така, да. Дебют и... Все пак да не сме толкова взискателни. Абсолютно, абсолютно. Правят под моят момчета и това е. Че и публиката трябва да се посъбуди малко, да ги окуражи. А, тук добре Денис примена в халф. Круи нещо, няма. Ето от тук сега души ми през ръка може да пробва. Правили сме го в залата, само да трябва да се сети. Да, въпросът да ти дойде на време като идея. Две минути. Има на разположение време Денис Хаджиев. Денис може... Ето фана задушени през ръка. Ето сега трябва да натисни и... Може и да го довърши. Да, че? да, точно така, да. Сега може и да изкара кръка, да примери в офсайд. Но... Ето. Така отиде в сайта и от тук. Да. От тук вече, да. От тук вече. Мисля, че е въпрос на време, да. Точно така. И браво на Денис Хаджиев, позна. Да. Наистина. Ми по-добре, така виждам и кръв по носа на Стойчо Гогов. Заслужено според мен така, в битката Варна деля срещу София. Но победа на профи сцената за Денис Хаджиев от Варна. Ето виждаме сега Стойчо Гогов. За първи професионален матч, добре. Сравнително добре. Сравнително добре, да. Максималисти си. Темпото ни беше високо, но... И надявам се постепенно със следващите срещи да се вдига така нивото. Да. До черешката на тортата. Да чуем решението на съдите. Втората среща. Със странично душене, Денис Хаджиев победител! Правилна ли е формулировката странично душене? Ами да, тръгвам душене през ръка, да. И така, преминаваме към среща номер 3. Третата официална среща за тази вечер ще се проведе по правилата на ММА в 3 рунда по 5 минути. Категорията е до 84 кг. Да посрещнем Тодор Диклич! Синия
тренера Тодор Диклич. И в червения гал да посрещнем Тихомир Павлов. Аплодисменти за Тихомир Павлов. И така в синия гъл с лично тегло 84 кг е шампиона по санда и представител на град Габрово Тодор Диклич. Срещу него в червения гъл е шампиона по кикбокс с лично тегло 84 кг. Аплодисменти за представителя на град София Тихомир Павлов. Рефер на двубоя е Мил Казаков. Така, насочваме се вече към третия двубой от гала вечерта и в файнал конфликт в Перник. Тодор Диклич от Габрово, разбрахте, шампион по санда срещу Тихомир Павлов, шампион по кикбокс от София. Предполагам за зрителите, не всички знаят точно какво е шампион по санда. Би ли разяснил? Санда е... Разновидност. Разновидност, да. Много интересен спорт, между другото. Играе се на един тепих. Правилата са, има удари с ръце. До кой си надвържава най-много спортовете или различно? Ами, микс, може би. Микс е. Може би до кикбокса. Само, че има и хвърляне. Да. Интересно ще бъде, защото шампион по санда срещу шампион по кикбокс и играят ММА. Ще бъде много интересно. Много интересно, да. Добре, ще ги различавате. Тодор Диклич, по-високия с така, зелено-белите гащета, тип как и срещу Тихомир Павлов, който е с бяло предимно на гащетата. Двамата за сега мисля, че се проучва, още се разузнават. Ето сега успя Диклич да се бори съперника си. Да, очаквано санда. Имат събаряне, трябва да му е познато и да може да събори противника си. Направи го сега да видим какви ще му са уменията на земя. Габаро също не е от най-изявените школи, но явно показва тук присъствие. Ми работи Диклич, да видим към коя от техниките ще се насочи. Какво ще търси по-точно? Да видим Тихомир Павлов как ще противодейства. Много бързо се опита, т.е. да се изправи, не успя. Тази позиция е халф. На къде клони според теб Диклич? Какво смята да опита или... Ами... Или той още не е решил? Ами от тази позиция... От тази позиция... Зависи какво ти дава противника. Може и има душени през ръка, както видяхме, както го направи Денис Хаджиев. Обаче съперника му се изправи. Да, бърз се изглежда Тихомир Павлов доста така гъвкъв. Между пък той силата му е в стойкето, виждаме сега. Да, кикбокса е първия му спорт и тук се личи. Добре се справя с ръците. Диклич обаче търси близкия бой. Е, в средата сме на този първи рунд. Тук отново 3 от 5. Категорията 84 кг. Дигат се вече. Предполагам, по-тежки са ударите. За сега Диклич води. Срещата беше в по-добра позиция. Има тейкдаун за него. Сега тук има контрол на клетката. Ето, какво събаряне. Добре, може би го изненада, да приспамо вниманието. 3 минути са. Да, тук отново се оказа, че е по 3 минути, а не 5. Да. Въпреки това виждаме, че 3-3 обаче пак са изморени. Особено Тихомир Павлов. Ами... Смяташ ли, че не са толкова добре подготвени за галата или просто... Ами не, просто идват от друг спорт. И много трудно се приключва в ММА. Както каза и ти, шампион по санда и кикбокс, играте ММА. Да, и караме на ММА пак.
Еми така, като искаш, трябва да си универсален. Да. Което са смесените бойни изкуства, да видим сега тук нещо, ако сме и пропуснали. Добре се справят, да ви кажа. Очаквах да са по-зле. Е, винаги има и по-зле. Очаквах да са по-зле. Кикбоксери сам, да. В формат ММА, горе-долу да подготвя договори равностойна файт карта. Поне са се опитали. Да, равностойни са. Глътка въздух. Ето тук да е много хубаво хвърляне. Да, хубаво хвърляне тук. И сега втория рунд. Ето тръгна за краката. Много стремно. Използва кикбокса. Доста здрави балти и размахва. Докато виждаме, че Диклич веднага се залепва. Абсолютно, абсолютно. Явно не е фен на боев стойка. Ще търси клич и оттам са барянето пак Диклич. Ето тук сега може да работи с коляно, подказват му тъгъла. Не се разпределиха правилно силите и те за пореден път. Труден спорт е ММА. Много други спортисти, нали, става въпрос за бойни спорти, идват при нас и много малко остават. Идват от бокс, от кикбокс, пробват се, от борба, но... В случай като че ли, ако вземем да обобщим така като цяло, може би борбата е най-добра основа за ММА или то трудно казвам, тъй че всеки един спорт е в плюс, който си практикувал? Да, борбата е много хубава основа за нашия спорт. Борбата създава гъвкавост в един състезател, когато почне с борба. Акробатика има в борбата. Просто има всичко, което се нуждае. А България се слави с много добри борци. Така поне от близкото минало да продължава да държат. И то най-вече женската борба. Напоследък не се отклоня. Ние българки генетично не върви борба, така се каже. Борба, бокс, гимнастика, за съжаление, футбол не от тия спорти. И вече най-милото до края на този втори рунд. Както по същия сценарий, както и предишния. Абсолютно, да. Диклич търси клинча. Докато Тихомир Павлов, пък той разчита... Тихомир иска да къса дистанцията, нали, да... Да удари, да играе в него и води, така да се каже, да върви мача, но не. Но аз според мен може и да се затруднят малко реферите. Опит за събаряне. Плахо обаче беше. Плахо. Ето Диклич така си го намества до... за атака, но... Контрол на клетката, да. Контрол на клетката има. 20 секунди, мисля, че никой един от двамата няма да атакува. На ръба на силите са вече. Не знам в третия какво ще ни предложат. От тук му... Сега измъкна се, пълни, може да завърши поне малко по-жорно. Да, може. Веднага обаче захват и край на втори рунд. Ох, доста тежко. И втория рунд. Мисля, че е за Диклич. Да, той излиза и по-свеж. Виждаме го така кондицията, докато Тихомир Павлов. Доста тежичко си диша. Добър нюанс сега на колегата. Тренировката на девойката. Да, виждаме, че по-така е. Със самочувствие е Тодор Диклич. Да, Габровица за сега си взима двата рунда. Ето, вижте, не е много убедително. Не е много убедително, но си ги взима само. Ето вижда, това е силата на Павлов. Само че много бързо му е неутрализират, като го... Както и ти казваш, контрол на клетката и край. Няма отговор. Тихомир Павлов. Да видим сега нещо, да ни изненадат. Надявам се по-приятно и за другите по-зрелищно. Много почна Диклич. Да, доста странно. Диклич тръгна, пак той е първи. Да видим дали ще пробва схвърляне тук. Сандата имат хубаве хвърляне. Да виждам кръв, не знам, някой има аркада по ръката. А двамата доста кръв. Може би нос, може би аркада.
този кадър не се вижда, но Дикличо отново си го аркада. Мисля, че е по главата на Тихомир Павлов. Така според теб толкова много кръв, нужда ли е да намесваме медицинско лице или... Ами, по принцип е добре. По принцип е добре да се намести тук медицинско лице, защото не е хубаво нито за зрителите, нито е комфортно. Но пък пуснаха кръв, виждаме, да, в тази тази. Да, нито е комфортно и за състезателите. Точно, да са... Доста разкървени са и двамата. Виждам, че не се отказва. Ето, се опита някога пърката, добре. Може би тази аркада го разколебава малко Тихомир Павлов и той не знае колко му е сериозно състоянието. Ама добре се справя с пъркатичка. Да. Минута и 30 секунди до края на тази трета среща. Ето, Диклич тръгва да се баря. Добре, тейкдаун. Тейкдаун за Диклич. Мисля, че трябва да се намеси според мен. Сериозна е аркадата. Може би му пречи и да вижда на дясното око. Аз не мога да разбера точно къде даже... е слепоочието или... Сигурно е вежда. Ами силно започна Диклич и... И мисля, че да, тук вече е ясно кой ще е победителят, ако не се случи нещо чудо до последните 50 секунди. Ето, рефера ще се намеси. Да, интересно, че доста дълго време е. Да, не трябваше да чака толкова дълго. О, няма лекарска намеса. Няма лекарска гумата. Намеса, да. Еми, явно при някои от ударите. Продължава. 40 секунди. Но вижте, че вече и Тихомир Павлов вече се е премирил. Не, че Диклич е толкова са активен, но поддържа се там неговия ритъм. Нормално, едваната не знаят какво правят на земя. Да. Едваната... Чурят се, чакат гонга, това е. Едваната са във води, в които им са непознати. Последни секунди, ми изморени са вече, да. Да. Значи виждате, че ни удря в главата. Значи по-аматьорския правилник се бият, но нямаха протектора на краката. Явно така се решили. Края на тази среща, да, мисля, че не само аркавата, като цяло Тодор Диклич, както и ти каза, по човека, който водеше боя. Да, успява да наложи неговия стил, отиде в клинч, направи тейкдаун, хвърляне. Да видим сега началото на рунда, много силно тръгнете да виждате тук, сега ще видите по-точно. Тук е хубав, вкара, да. Прав, апъркът, ляво куше. Ето тук мисля, че този удар бе, ето това беше разкървави главата. А може и с глава да е бил удар. Може, да, напълно възможно. Но... Много често се случва удар с глава. Мисля, че, така си мисля, поне единодушно решение за Диклич. Такава апъркът е много добрия апъркът е. Да, за Тихомир. Имаше си и той своите моменти, но... Позабави се малко съдийското решение, дали пак да се чурят или не вярвам да има. Среща номер 3 след Split Decision. Победа за Тодор Диклич. Да, очаквам. Победа за Диклич. Формулировката правилна. Два на един гласа. Да. Два на един гласа, да, не е едно дошло риско решение. Да, наистина показва. Само да получиш купата и още един път аплодисменти за Тодор Диклич, победител в среща номер 3. Заслужено.